Добра среща в ефира на БНТ 2. Аз съм Симона. Започва епизод 10 от сезон 2 на Неделни нюанси. Вижте темите и гостите днес. В следващите минути в Неделни нюанси очаквайте. За проблемите на ходилата и за неудобните обувки. Думата има ортопед-травматолога доктор Йовко Червенков. Филиан Иванов, треньорът на малките нинджи и мисията да предаваш спортните си умения на най-малките. Специалната ни среща днес е с актьора Ивайло Захариев и неговата съпруга Станислава. Останете с нас! В началото се отправяме на една виртуална разходка из Рим. Знаете ли, че всеки офис в Италия има собствен автомат за сладкиши, вода и напитки, както и за кафе? А отскоро по улиците на Рим може да бъде видян и автомат за пица. И забележете, не за замразени пици. Вие само си я сложете и я изпечете. И тя ще бъде готова за 3 минути. Още любопитни факти за Рим. Сега от Даниела Лалова. Наричат Рим вечния град, заради историята, величието и магията, която носи в себе си през всички тези хилядолетия. Град, който винаги има с какво да те изненада, а и да те накара да се влюбиш в него. В следващите минути ви предлагаме кратко виртуално пътешествие из някои от забележителните места, които могат да ни оставят без дъх със своята красота. Какво е една разходка в Рим без добре познатия и впечатляващ фонтан Ди Треви? Разположен е на малък площад в сърцето на града и е вграден в двореца Поли. Скулптурите в фонтана са на Пиетро Брачи. В центъра на фонтана е фигурата на бог Нептун, а от двете му страни има по една женска фигура – алегории на изобилието и здравето. Според вярванията, ако хвърлите монета в фонтана, това ви гарантира връщане във вечния град. Две – голямата ви любов да от италиански произход – ако хвърлите трета, според поверието скоро ще се ожените. За да се избегне кражбата на хвърляните монети от милионите туристи в Рим, общината събира ежедневно парите и ги влага в благородни каузи със съдействието на италианския Червен кръст. Има поверие, че в миналото момичетата давали на половинките си да изпият чаша с вода, напълнена от фонтана Ди Треви, преди да заминат на път, след което чупели чашата в знак на вярност и като обещание. Фонтана Ди Треви се прочува със сцената от известния филм «Сладък живот на Фелини» с провокативната Анита Екбери, облечена в черна рокля и главния герой Марчело Мастрояни. Но днес определено е по-добре да не се опитвате да се къпете във фонтана, тъй като ви очаква глоба. Ако сте почитатели на визуалното изкуство и на световните галерии, но в същото време искате да избягате от шума на града поне за малко, то галерия Боргезе е вашето място. В нея може да се докоснете до най-различни произведения на изкуството, от картини през антични мозайки и скулптури от 15 до 18 век, а и не само. Тук може да се насладите на произведения на Рафаело, Тициано, Караваджо, Бернини и Канова. Сред най-известните произведения в галерията са Аполо и Дафне, Паулина Боргезе, Юдит обезглавява Олоферн и още много. Едва ли има човек, който да не е чувал за Ватикана. Град-държава, разположен в западната част на Рим. Истинско бижу в сърцето на Европа. На територията на Ватикана се намират религиозни и културни обекти, като например базиликата Свети Петър, Сикстинската капела и Ватиканските музеи. Те разполагат с някои от най-известните картини и скулптури в света. Именно за това над 4 милиона туристи годишно се разхождат във Ватикана и се запознават отблизо с творчеството на велики художници като Микеланджело, Леонардо да Винчи и Рафаело. Разбира се, няма как да съберем цялата магия на Рим само в няколко минути, но все пак успяхме да надникнем в малка част от съкровищата на града, които чакат да бъдат посетени. А защо да не си запазим билет още сега? Стъпваме здраво на земята сега, защото освен диамантите, другите най-добри приятели на нас, жените, са обувките. Всяка жена винаги има място за още един чифт. Знаем ли обаче как да ги избираме и носим правилно, така че да не си създаваме проблеми на ходилата и глезените?
тайните разкрива специалиста днес в неделни нюанси, ортопедът и травматолог доктор Йовко Червенков. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Приятно ми е, че сте мой гост. На мен също. Една тема, която със сигурност засяга доста жени, и то не защото я мислят, а защото започват да усещат разни дразнения в областта на глезените и стъпалата. Абсолютно. В всяко едно отношение ходилата ни са една от много натоварените части на човешкия организъм. Функцията им е свързана с много сложна анатомия, за да могат да се изпълняват правилно всички задачи, които имат те. И отклоненията от нормите, макар и минимални, могат да доведат до доста сериозни проблеми. Вродени или външни фактори, влияещи на тези изменения, могат да са, особено продължени в дълъг период от време, могат да са с много тежки изяви за ходилото. Но аз ще ви прекъсна, чисто да започнем от визията на една жена. Тя винаги иска да изглежда красива, добре, ако може да е на висока обувка, по-елегантна. И като че ли, когато си избираме специално ние жените обувки, не се замисляме колко ще са ни неудобни и какви ще са последствията. Къде трябва да разграничим обувката, красотата, удобството и здравето, разбира се. Аз искам малко да върна назад още дори разговора. В някои проучвания има данни, че при популации, които не носят обувки, ходят боси, ходилните проблеми са минимални и много малко са осложненията от този тип, с който се срещаме в нашето ежедневие. Колкото по-в студените части на земното кълбо се изместваме, толкова повече необходимостта от обувка е това, което ни кара да ползваме обувката. Тя, естествено, не винаги е най-добрия начин да се стъпва на земята, защото човешкото ходило е създадено да ходи босо и натоварванията, които го принуждава една обувка да прави, не винаги са най-добрите за ходилото. Естествено, като включим и модни тенденции и желанието на жените да изглеждат добре, това нещо води до използване на още по-непрактични обувки. Естествено, като всеки един нормален човек, аз харесвам такава обувка, защото няма нищо по-добро и по-финно от една добра обувка на висок ток. Завършика просто като ефект е невероятен. Но... Добре, аз само искам едно уточнение малко да направя. Казахте, човешкото ходило е създадено да ходи босо. Да. Ако се върнем назад в годините и хиляди години назад, ясно е, хората не са имали обувки, така са преживявали, ходили. Но ето, аз ще си задам въпроса като един спортист, който цял живот ходи бос, защото по 12 часа на ден съм боса. Това не е ли също така и някакъв минус? То за ходилото е хубаво по някой път и да му е удобно, не само да е както ни е създал Господ. Така е, но Господ не е създал спортисти. Господ е създал човека, за да може да се прехранва, да се предвижва от точка А до точка Б. Всеки един спорт е екстремно натоварване. Няма нещо в света, което да е в свръхдози и то да е добро за организма. Тъй, че ходенето бос в стила разходка или минимално натоварване, това е най-анатомично и функционално правилното. При спортистите екстремните натоварвания, често повтарящите се травми, а много често има и момента на характера, който не позволява болката да е водеща, т.е. така наречената спортна злоба и хъс, те слагат на второ и назад място болката или дискомфорта, който в момента изпитва един спортист, за сметка на това, което гони. Така че спорта е стрес и той води до увреждане в ходилата. Така че там нещата не са в балансиране пропорции просто. Добре, като избегнем едната и другата крайност, да кажем кои може да наречем удобни и правилни обувки. Обувката трябва да бъде достатъчно добра като размер, като големина. Защото никога двете ходила, или много рядко двете ходила, са абсолютно съразмерни. Затова се избират обувки, които по-скоро подхождат на по-големия, да наречем, крак. Естествено, дългото продължително стоене, прав или натоварване води до отичане на тези ходила. Т.е. обувката трябва да бъде избрана в етап, в период, в който ходилото е отекло максимално, за да ни е максимално удобно. Иначе всеки един следващ момент тя ще стане по-малка. Естествено, има тенденция, която е пак научно доказана, че жените се стремят към по-малък номер обувки, свързано с
по-високите токове задни натоварват ходилото си отпред и пръстите им са събрани в една зона, в която крайно не е достатъчно за да се поберат всички нормално и следват изменения, които са във времето се задълбочават. Какво най-често причиняват обувките на висок ток за стъпалата? Ходилото е много сложен триножник и трябва да се разпределя тежестта между петата и между предната част на ходилото. Когато петата е повдигната с 2-3 пък и повече сантиметри, когато... Като гледа моя към 11. Да, и нагоре отиват, но всяко едно повдигане в пространството на петата води до концентриране на товарване в предната част на ходилото. А отделно, самата форма на предната част на ходилото, която, на обувката, не е типична за ходилото. Тоест пръстите хем са събрани, хем са свръхпретоварени и продължавайки дълго време всички тези въздействия, водят до деформации. Обувките са наистина водещи, но над 70% от заболяванията, които са свързани с деформация в ходилото и глезена, са с вродена предразположеност някаква. Или заболяване, което предразполага към някакви деформации. Така че обувките наистина имат водеща процент фактор за осложнението, но предразположението към това осложнение си е най-водещо. Добре, разликата между нормална обувка, кец, маратонка, която е наравна подметка, и тези, които са по-ортопедичните, с хубава извивка на свода, кое е... То е ясно кое е по-препоръчително. Въпросът е доколко чисто равната подметка, колкото и да е комфортна и отпред да е широка за пръстите, може също така да ни навреди. Има много нови проучвания, които аз се стремя да следя. Те казват, че при човек, който няма вродена деформация в ходилото, най-анатомично правилната подметка е равната. Така че тези, които имат кривини и създават някаква принудителна полза на ходилото, не са подходящи за хора, които нямат проблем. Такива се ползват, когато има някакъв вид плоскостъпие или друг тип деформация и налага корекция в една или друга степен, която да се извърши от тази подметка. Така че равните, но достатъчно меки, за да могат да пружинират, обувки са най-подходящи. Когато говорим за проблем с ходилата, има ли място за наследствен фактор тук? Къде е само от обувката и откъде се разбира каква е наследствена? Наследствено са в много по-голям процент от случаите. И то не толкова наследствено. Факторите, които влияят върху развитието на един такъв, на една такава деформация, могат да бъдат разделени в две големи групи. Външни такива, които са обувки, травми, прекомерно натоварване, и вътрешни, които са повече. Тоест по-голям процент е близо 70 на тези, които са вътрешни. Предразположение, генетично обособено по някакъв повод ходило. Жените страдат и от това, че носят по-странни обувки, т.е. нетипични за ходилото, но и от това, че има свръхеластичност на ставите при тях по-често. Една свръхеластичност не позволява достатъчно стабилна основа, върху която да стъпи ходилото, и всяко едно изкривяване на костите в пренатоварване води до някакво изменение. Така че жените като пол, предразположеност генетична като наследствени фактори, някои заболявания, които са, например, диабет, ревматоиден артрит, всички, които имат ходилни изяви. Това ли изяви, може да се каже, че са някои от рисковите фактори? Това са рисковите фактори и това са факторите, които са вътре в нас. А отвън са обувка, спорт, травми и всички видове други, които причиняват някакъв вид стрес на ходилото, но те са по-малко. А кои са най-честите ходилни проблеми, които може да избегнем? Абсолютно. В ходилото има много проблеми, които са преходни. Тоест, всеки един от нас се е случвало в ежедневието, когато е претоварен деня и когато е тежък деня, прибирайки се да усеща така нареченото парене или дискомфорт в ходилата. Тези претоварвания са преходни и минават сравнително бързо. За по-честите заболявания са деформациите на предноходилния отдел, така нареченото ходило на атлет, което се характеризира с изпотявания, парения, дискомфорт, различни видове омазолявания, които са в една или друга степен не толкова
изява на нещо като болест, а показват къде са зоните на натоварване, тъй като кожата на ходилото специално е предразположена да загрубява в зоните, в които се натоварва. Тоест при една неправилна конфигурация на ходилото, зоните се изместват и са на нетипични места. Омазоляванията, които се получават, са в нетипични места. Кажете за нашите зрители какво представлява деформацията от типа на халукс-валукс. Защото много хора само са го чували, но не могат точно да го обяснят. Абсолютно. Халукс-валукса или, така както е наречено на жаргон, изникването на кокълче, не е разрастване на кост в една зона. То е доста по-сложна триизмерна деформация, която е свързана с изместване на една от костите на ходилото в по-срединен план и оттам пръста започва да натиска втория, третия и нататък, докато не се заплетат тотално, ако мога да го кажа максимално разбираемо. Това е деформация, която има също голяма степен предразположение. Естествено, външните фактори, които ние прилагаме са сериозен процент рискови. И тази деформация не може да бъде спряна с външни сили и средства. Т.е. тя е деформация, която напредва. Да, може да се забави с някакви шини, пръсто разделители или нещо, но няма как да бъде спряна и променена, защото не проблема е в това, че палец се изкривява, а по-скоро следствие от неправилната подреденост на ходилните кости, палеца започва да се изкривява. А това може да е причина само на външни фактори или може да е наследствено? По-голямата степен е наследствено. Външните фактори го задълбочават. Има маса хора, които ходят с неудобни, задължаващи обувки, било от естеството на работа или нещо като предпазни обувки и не развиват такъв тип деформации. Има и други, които не са чак толкова често на ток и имат деформации. Естествено, не винаги размерът и формата и големината на деформацията отговаря на оплакванията. Има хора, които така си живеят. Има хора, които много малки деформации им причиняват доста сериозен дискомфорт и проблеми през ежедневието им. Оперативно може ли да бъде разрешен? Единственият възможен начин за решаване, поне по мое виждане, е оперативният, защото това води до пренареждане на костта така, както би трябвало да бъде, за да може тя да изпълнява функциите си. Изпълнявайки правилно функциите си, няма вече въздействия, които да причинат такова изменение вторично. А веднъж премахнато оперативно, възможно ли е пак да се получи? Възможно е, когато интервенцията не е подбрана. Предразполагането на пациента, което е довело до първичното формиране на това нещо, е много силно изразено. Много са факторите и, за съжаление, да, често се случва да рецидивират, но пък Може би степента, в която пациент се обръща внимание, е много водеща като за изход от заболяването. Ако се вземат мерки на време и ако нещата са в още съвсем начална форма, т.е. деформацията е малка, меките тъкани имат еластичност и всичко това се направи на време, те позволяват да се коригират. Стигнали в една доста напреднала степен, трудно може да се върне много етапи назад самата деформация и не е трайно като резултат. Няколко думи за плоскостъпието. Плоскостъпието е... Плоското ходило е тип нормално ходило. Ако, поне според мое виждане, ако пациент няма оплаквания от страна на ходилото си, въпреки че като находка е плоско, не се нуждае от някакви мерки и нещо да се предприема. Реално децата се раждат с плоски ходила и израстването във времето води до формиране на тези сводове. При някои от тях, поради различни причини, не се формират сводове и някои наистина нямат оплакване, въпреки че имат тежко изразени плоскостъпия. Повод ли е това за притеснение от страна на родителите? Да се направят, да кажем, стелки или нещо подобно? Децата до една определена възраст, може би 6-7 годишна възраст, е редно да се изчака да не се предприема нищо, което да е много инвазивно. Да, носенето на различни стелки, на супинатори имат конкретни като размери, като форми. Те могат да подобрят до някъде развитието, но по последни данни ходенето на детето босо върху различни стимулиращи агенти, говорим за неравни повърхности, води до стимулиране на мускулатурата, която да вдигне този свод. Естествено, може и да не се случи. Тогава се опитва с физиотерапия, различни видове гимнастика и тогава чак, ако има оплакване наистина детето, има нарушаване на качеството на ежедневието, може да се вземат някакви мерки. Ако не,
си трябва така. Пръст чукче, какво точно представлява? И за мен това е ново, признавам си. Пръст чукче е ограничаване на движенията в един от пръстите. Може да стане най-често става във втория, третия и нататък четвъртия или петия пръст, като може да са и всички, може да са и по-отделно. Това нещо води до свръхстягане в мускулите, не които да го свиват. Обратно, не може да ги разпънем. Те са свръхсвити. Те са свити, да, и не може да ги обтегнем. Точно така. И отгоре конфликта с обувката от вътрешния и край, триенето върху ставичката става много болезнено, а понякога се стига и до рани, и до язвички, които искат да бъдат ликувани. А добре, това, че пръстите не могат да се обтегнат, на какво се дължи? Пак на неудобни обувки или на неправилно ходене? Не знам как се стига до този пръст. Много са факторите. Дисбаланс в мускулатурата е водещо като теза, която се поддържа. Естествено, неудобната обувка, която води до този дисбаланс, също е фактор. Обувка, която е по-къса като размер. Номера обувка е съотношението на широчината спрямо дължината. Когато обувката не е достатъчно дълга и не може пръстите да са с достатъчна анатомична позиция при ходене, тогава стават такива деформации, продължени дълго във времето. Естествено, няма как за няколко часа да се случи това нещо. Кога е хубаво и препоръчително децата да имат първи преглед при ортопед? При ортопед децата като новородени се правят профилактични прегледи за скрининг на тазобедрените стави, за вродени луксации. Може би до първия месец, 45-я ден. При ходилен хирург може да идете, когато детето е стабилно проходило. Защото вече фазите на прохождане са много и в някои от тях наистина походката на самото дете, тя не е стабилна и не е правилна, но аз няма как да оценя в този етап дали ще остане такава или ще се развие. Така че изчакваме детето да ходи стабилно, дори да успява и да тича, за да може всички мускулни групи да са горе-долу в една добра кондиция, когато дойде при нас. В началото този дисбаланс в мускулатурата няма как да бъде оценен много адекватно. И за финал кратък съвет към нашите зрители за здрави ходила. Съвет, който може да има два аспекта, ако жените си избират обувки така както мъжете, нещата биха по-безпроблемни, но пък категорично нямаше да има този цвят. Така че носете спокойно обувките, които ви харесват. Ние сме на среща да помагаме, насколкото можем, защото... Благодаря ви много за това гостуване. Успех ви желая. В следващите минути в неделни нюанси отиваме на гости на едни малки нинджи. Даниел Алва ни среща с един треньор, чиято мисия е да предаде своите спортни умения на най-малките. Гледайте! Днес се срещаме с треньора Филиан Иванов. Откриваме го в откритото пространство на стадион Славия, където прави това, което се е превърнало в негово призвание. Превръща най-малките в усъвършенствани спортисти. Всички те са част от училището за малки нинджи, където Филиан с любов, отдаденост и дисциплина им показва първите стъпки в кондиционните тренировки и ги учи на постоянство и сила. Дай, браво! Стоп! Леко! Газ! Дай! Браво, стоп! Аз това се опитах да използвам една ниша, която и съществува, защото в ранна детска възраст децата могат да спортуват много малко спортове. 2-3 може би. Фигурното пързаляне, ние се намираме на ледената пързалка на Славия. Фигурното пързаляне е един от спортовете, който могат децата практикуват в ранна възраст. Другия е художествена гимнастика и плуване. Това са спортовете, които дете може да започне примерно на 4 години, на 3,5, на 3. И затова, понеже са много малко нещата, които могат да занимават децата, използвах тази ниша, както казах, да занимавам с деца, които са много манички. Които родителите все пак искат нещо да ги накарат да правят от ранна възраст, да добият някакви навици и няма на какво да ги заведат. И аз затова започнах да занимавам с тях кондиционни тренировки, които са за развиване на двигателната култура, за координация и за укрепването на тялото, естествено. Защото колкото и... как да кажа, да звучи странно, дете на 6 години наистина може да има една много сериозна мускулна система на тялото. В началото Филиан решава да направи и страница в социалните мрежи, където да споделя снимки и видеоклипове, в които запечатва както ценни моменти с децата, така и техните успехи. Страницата направих за популяризиране на това, което правя. Нямах и Фейсбук, заради детето го направих Фейсбук и страницата.
Това е тренировка детска. Преди малко бегово загряха, три обиколки направиха на игрището. И сега правим други упражнения, които са също за загрявка. Въже, с бухалката и с топките. Давайте! Давай! Тренировката преминава с загряване, около 5-7 минути. И след това започваме най-различни упражнения, които са кондиционни за развиване на двигателната култура на децата. Стрема са да няма натоварвания физически, особени. Но понякога използвам гумите за преобръщане, някоя друга гиричка за повдигане. Наблягам на тренировка със собствено тегло и с такива аксесуари, които не натоварват тялото на децата. И това са предимно упражнения за координация, които изискват движение на ръце и крака едновременно. Това е координацията, която по принцип се здобива с течение на упражненията и ако я няма детето или спортиста след време, когато започне активно да се занимава, е много трудно да прилага своите умения в какъвто и да е вид спорт. А придобил в ранна детска възраст такива умения, всеки един спортист впоследствие може да се развие много добре. А финната моторика ще я видите след малко. И финна моторика имаме. Това са по-малките детайли на двигателната култура. Те в момента подскачат, ще видите, ще подеда после конуси. На едно място работете краката. Ляво! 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 Дясно! Дясно! Ляво! Дясно! Ляво! Дясно! Трябва да изиска търпение повече. Повече търпение, защото някои деца по-бързо навлизат в упражненията, други деца по-трудно и изискват търпение, докато успее да разбере самото упражнение, детето. При някои по-трудно, по-бавно се случват нещата, при някои по-бързо, но колкото по-рано според мен, толкова по-добре и по-бързо се случват нещата. Вече на по-късен етап, не в детска възраст, имам преди тинейджърска, нещата се случват малко по-бавно. Децата много бързо усвояват. Не знам, аз имам няколко деца, с които се занимавам. Сина ми, както казах, 3 години вече го тренирам. Всеко следващо упражнение, което му покажа ново, му е много по-лесно. След като знае 100 неща, 101-то му е вече елементарно. Така че просто трябва разнообразие да има и малко повече търпение. Давай. Да, лично вас какво ви мотивира най-много? Да продължавате да се занимавате с деца отново с най-малки? Ми, всичко се случи покрай сина ми. Се запалих да се занимавам с деца и ми харесва, допада ми. Въпросът е, че те растат децата и възрастта, в която вече се занимавам, започва да става по-голяма. Започнах от 4 от 3 годишни, 4 годишни започнах да занимавам децата, сега вече са на 6,5 и са по-големи, така че не знам за напред. Идеята ми е да опитам да преминем в тренировки по бокс. Но на тази възраст, която са те, след около 2-3 години смятам да направя вече тренировки по бокс с децата. Ще видим какво ще се случи. Не знам, сега занимавам само с големи тренировки, Влада, по бокс на големите съм. Сложи ръчичките тука. Браво. Ти тука. Дайте кръчета. Браво! Давай. 10 пъти искам. Давай. Прави колената. Вие самия за какво мечтаете заедно с сина ви в тази област? Аз самия очаквам наистина високи спортни резултати, независимо в коя сфера на кой точно вид спорт. Защото сравнявам хората, които идват при мене на 30 годишна възраст и не са спортували, с техните умения и уменията, които притежава той на 6 години и половина. Вчера направихме 40 минути планк, искам да се похваля и съвсем скоро смятам да направим и един световен рекорд в Гинес. Защото час и 5 минути е рекорда, даже под час и 5, час и 2 мисля, на 9 годишно дете. Той е на 6,5, седи 40 минути и го виждам, че съвсем скоро няма да имаме проблем с 1 час. 2, по-близо до гумата, 3, взима я, взима. Пожелаваме на Филиан Иванов и малките нинджи успех и нови достигнати върхове. 10 пъти прескачаш. Ето и специалната ни среща днес. Те са семейство отскоро и вдигнаха сватба като на филм, за която ще се говори. За любовта, семейните ценности и киното ще си говорим с актьора Ивайло Захариев и съпругата му Станислава. Здравейте и добре дошли. Здравей. Много се радвам, че сте мои гости и толкова позитивни и усмихнати и двамата. Благодаря. Не мога да не поздравя Станислава за промяната на външния вид. Благодаря. Как се реши на тази крачка? Трудно, но имах нужда от нещо ново. Имахме един такъв нов период в живота, да. По-емоционален. И реших така да го изненадам един ден. Голяма изненада беше за мен, да. Отвори вратата, да, затвори ли вратата след това? Не, тя ме само махна шапката и аз я това беше на прага, на салона, нямаше вариант да избяга.
Аз съм чувала една приказка, че жената си сменя косата, като си смени и мъжа. Вие знаете ли тази? Чували ли сте? Да, обаче аз после осъзнах, че от моя страна боря емоционалните моменти с промяна на косата повече, защото ми е по-лесно. Имахме така малко разтърсване и може би е мой начин, после го осъзнах, че е мой начин да... За разтърсване? Да, да отнеса вниманието. Действа ли? Май действа, да. Да знам и аз други път, ако се поява с друга коса. И кажете сега, семейство сте съвсем отскоро. Броите ли колко дни минаха? Еми, за сега се радвам, че не ги броиме така, както в затвора се брои. Но частички. Така, доволни сме от това как се развиха нещата. Да. И съм щастлив, че мога да, наистина да намеря човек, който да застане до мене в тези моменти. Не случайно казах, че вдигнахте сватба като за филм. Планувана ли беше да е точно такава? Да. И двамата, след като обсъдихме идеите си, достигнахме до това, че трябва да бъде на открито, трябва да бъде на такова вълнуващо място и те някакси идеите една след друга следваха да я направим като кино сватба, понеже и двамата сме върли такива киномани и обичаме да гледаме. И... Ти и професионално и любите. И професионално, и не спирам да гледам всякакви неща, които по някакъв начин ме обогатяват и си ги споделяме. Да. Да, от мястото дойде украсата, от украсата дойде музиката, от музиката вече дойдоха и костюмите. Общо взето, няма как да го оставим така незабележимо. И... Като ви слушам много, както там каза, еднодушно са ви идвали идеите една след друга. Има ли някоя идея, която и двамата отхвърлихте и не ви допадна от всичките идеи, които ви дойде за сватбата? Май от всичко сложихме по-малко от киното. Още беше, че трябваше да ограничим малко броя на гостите. Тоест, имахме идеята да бъде по такава голяма сватба, с повече приятели, но се съобразихме с изискванията и влязохме в ограниченията. Ти бързо ли се реши на тази крачка да й продължиш брак? Колко време ти отне? Ами... Аз не знам. Нали? Значи аз когато й предложих миналата година... Лятото. Познаваш това? Лятото. Ми, есента. Септември месец беше. На втори. Обмислях го така, поне 2-3 месеца преди да го направя. И вече осъществяването на самия брак, нали, на сватбата дойде една година по-късно, така че имахме възможност и да се опознаем и в същото време да не сме чак толкова, да не прекалиме в това, защото да не си доскочем и предварително да си кажем не. Аз не очаквах. Стани, ти, да, точно това ми беше мисля, по някакъв начин предусещаш ли нещата, че има намерение да ти предложи нещо така, той да се издаде или просто да усещаш като жена, че сте толкова сплотени, че това ще ви се случи? Ами, всъщност не очаквах. Знаехме вече като втори брак какво точно търсим и аз го бях виждала в него. Той ми е казвал много пъти, че той го е виждал в мене. Но точно този момент беше много голяма изненада, защото бяхме нещо поскарани, бяхме на едно турне и въобще не очаквах този ден, този момент, камо ли пред толкова много хора. Мислихме, че ще е по така... Интимен, може интимен момент. Но стана много вълнуващо. Всъщност ти самата каза втори брак. Трудно ли е в днешно време да се решат хората на втори брак и на такава втора стъпка? Аз не се реших трудно от моя страна, защото вече наистина знаех това, дето казват, че човек се учи от грешките си. Нали, първият брак си е една грешка, защото сме го прекратили. И усетих него вече наистина човек, в който да получавам подкрепа и разбиране най-вече. Всъщност, доста интересна историята на вашето запознанство. Да. Нека да я разкажете вие и за нашите зрители. Разкажете как я помниш. Аз това, което помня е, че бях на едно интервю в едно онлайн радио и беше зададен въпрос от зрителка дали бих участвал в благотворителен календар. И аз казах, да, пишете ми на Фейсбук страницата. Та писа ми един профил, Стани Спиърс. И
дали да искам да участвам в техния благотворителен календар. Аз съм писал да, намерихме време, в което да направим снимките. И отидох. Трябваше да съм с моите момчета, понеже е свързано с това как децата могат да бъдат носени в слинг или в раница. И пред Народния театър всъщност се запознахме с Стани, с Калина Серафимо, която е другия основател на тяхната инициатива. И, беше забравил, помниш? Да. Половин, 15 минути преди самата среща се чухме. Малко бях такъв, днеска ли беше. Да. И така набързо се обляхме с децата с еднакви блузи. Усетихте ли в първия миг на запознанството ви нещо по-различно, нещо, което ви докосна, или нещата се развиха на малко по-късен етап? На доста по-късен етап се развиха, понеже тогава все още бяхме и двамата семейни. После просто самата кампания, самата благотворителност ни сближи чисто приятелски. И чак... Може би година и повече. Да, след развода някакси се... То беше много странно, че ние имахме само работните отношения покрай календара, и доста по-късно след това се оказа, че ние се развеждаме почти по едно и също време. И той ми споделя, аз развеждам, ама той и аз, нали? И почваме да споделяме проблемите, като две женички, така. При тебе как е, при мене как е. И после пък вече трябваше малко... Точно това ви е сближило, сплотеността и това, че всеки е споделял чисто приятелски, не с идеята, нали, аз харесвам тази жена, той сега тръгна да ме охажва. Имахме тази възможност наистина да... Това преодоляване на тази нова трудност, защото не мисля, че има някой, който е подготвен за такъв процес на раздяла, и да опознаем и други страни на нашите характери, не само, нали, да сме подкрепа в такъв труден момент. И... Да, запитвахме се много как е с децата, нали, как е при твоите, защото са по-големи, защото са момчета, как е при малката. Да. И, да. А ти до този момент беше ли така запозната с човека Ивайло, или по-скоро с образа, който той има в сериалите, в театъра, в медийното пространство? Всъщност не, аз съм... Харесваше ли го? Не. Чисто като професионалист в работата му. Аз не знаех кой е Ивайло Захариев. Оказа се, че ме гледал в едно представление без да... Да, дори да знам, че той е играл в моя роден град. Аз после казах в кое представление съм играл. Аз съм го гледал. Аз съм била в Испания, когато са давали Под прикритие в България, всъщност. Когато е бил цялата тая еуфория около филма. Хайпа, да. И когато се върнах, всъщност по-късничко, с Калина Серафимова искахме вече да намерим по-известни личности, с децата им да снимаме, за да можем да разпространим повече календара. И в една от майчинските групи се въртеше една снимка с него и големия син в слинки. И си казахме, ето, татко. Всички го харесват, нали? Те отдолу пишеха секси, татко, разни таки. Толкова, секси. Ще си кажа всичко. Да. Той знае много добре. Така ме мъчно. И решихме, хайде да използваме варианта. И беше много случайно това да видя онлайн радиото, което имаше интервю той в него. Писах му. Аз не очаквах да се съгласи, защото си мислих така, по-известните хора може би имат по-избирателно и към каузи и хора. Да. Да. Истината е да си призная и аз, че абсолютно образът ти го знам от Под прикритие. Mm-hmm. Даже до ден днешен има много хора, които, когато стане въпрос, нещо са видяли. Мартин да от Под прикритие, Мартин! Така че, ти самия за себе си имаш ли така някакво вътрешно усещане, че оттам са тръгнали нещата ти да тръгват нагоре в професията ти? Със сигурност, чисто професионално, това беше голямо изстрелване нагоре. Не, че сега не те гледам всяка вечер и си ми интересен, това е отделен въпрос. Да, развиха се нещата много, много така последователно и целенасочено в моята кариера, точно с Под прикритие, след това следващите проекти, но радвам се, че сега и българската телевизия, им пред каналите, различните, имат възможност да продуцират повече сериали, повече възможност за актьорите да
се изявяваме, така че сериал под прикритие остава, нали, един от най-добрите, така но е. Имаме възможност да правим още и нови различни. Абсолютно един от най-добрите. Аз си признавам, бях започнала да го гледам, бях го спряла и чак след като свършиха всичките сезони, за около една седмица, денонощно ги гледам. То направо спира и ти не искаш да спира, искаш да си пуснеш следващия и следващия. Така че поздравления наистина, въобще целият актьорски състав си беше. Всички доста се постараха тогава. Такъв екип бяхме събрани, всички снимахме сякаш кино, което според мен много се усеща в самия сериал. Някакси една вълна тръгна от този сериал по-уверена в българското кино. Да. Аз обаче, преди да продължим към професионалната част, искам още няколко въпроса за сватбата. Знам, че все пак кума и комата са много важни фактори в един такъв процес. Вие единодушно ли избрахте вашият кум? Да, да. Доста единодушно беше. Ние започнахме да си мислиме, че и това беше първото ни единодушно съгласие относно кумовата двойка, че трябва да са двойка. Да, семейство. Да са семейство, които да се заедно. Не приятел на един, а приятел на другия. И просто Ники Станоев с неговата приятелка Наталия Живкова бяха... Перфектни, да. Да, защото сме си близки по разбиране, по начин на купонясване. Добре, да. Така че... И нека сега да видим тогава Ники колко е близък с вас. Опа! Изненадам! Поредната изненада. Привет, съжари! Здравейте вие, много уважаеми зрители. Аз съм Ники Станоев, техният кум. Кумът на тия двама благуни, които са в студиото, от които стои толкова много любов и това е истинска, готина, чиста любов. Но аз искам просто нещо да споделя с вас. Супер много се дразня на Ивайло Захарев за това, че той е супер нацепената батка и не спира да го прави това нещо, да се нацепа още и още. И той е такъв, защото е постоянен и много ме дразни. Аз всъщност и аз ще стана такъв, когато започна да тренирам, което е друг път. Няма значение. Но искам да ви споделя това нещо наистина. Той е шматарок, тренира там, където може и най-важното там, където не може. Когато ходим на представление, като обикаляме, като играем кризисния център и обикаляме насам натам, дори да е в бекстейдж на театър или на читалище, няма никакво значение къде е. Той си ще намери начин да си направи тренировките. И мен това направо ме побърква. И не се шегувам, сега ще ви го докажа, защото аз сега няма ти отправя предизвикателство, защото вече съм кум, аз те предизвиквам. Аз ти заповядвам. Кумчовото! Покажи на тия хора как може да направиш някакви тренировки, ако ще е за ръки, краки, корем, семия, тая какво, просто с каквото има в студиото. Нямам представа какво има в студиото, но аз съм сигурен, че ти пак ще намериш вариант да се нацепиш. А ти види. Айде да те види. Това беше интересно предизвикателство. Това е заповядване даже. Добре. Имаше... Това, което мога да измисля, не знам доколко са здравите маси. Дано да издържат. Най-лесното е, което правя, когато тренирам на някъде на открито или пък в театъра, когато сме на турне, е да си намеря да направя разнообразни лицеви опори. И ето тук имам тази възможност. Тия маси, само за малко ще ги разместя. Примерно... Можеш и тук, ако ти е по-широко, ако не искам. Не, искам тях да ги използвам, защото... момент... Е, така... Може... Когато се дигне едната ръка по-нависоко, т.е. работи другата, така че от тук и тук вече по различен начин. И сменяш. И сменяш, после може от тук. И после може от тук с пляскане направо. И после може от тук. И кофички малко. Благодаря ти. Откъде, откъде дойде тази жажда за това винаги да тренираш, да не изпускаш? Постоянството съм забелязал още като дете, когато съм тренирал с брат ми, баща ми и тайквондо, че някакси винаги носи резултати. В тези тип тренировки, особено когато става дума за мускулите и за разтягането им, ако човек не изпусне малко... Гъвкавостта отива си. Да, просто, заминава си. Знам, че при... Особено за спортистите, които това е основата, няма празен ден. Аз не успявам, нали, чак всеки ден да тренирам, но пък... Но си го приема, може би, че това е част от живота ти и не можеш без него. И не мога да... Нямам извинения.
Успя ли да научиш и Стани като теб да тренира? Аз му завиждам на ентусиазма всеки който има. Не го очаквам от нея, тя по-скоро вкъщи каквото се занимава. Аз съм свикнал така да експериментирам, да импровизирам, примерно да се набирам на врата, нали, само хванат отгоре, на всякакви невероятни места, но бих предпочел на нея да я осигуря удобна среда. А на децата успя ли да ги запалиш те да тренират? Три да, деца са. Да. Там и аз почнах по-често с децата. Започнаха да тренират тейквондо, като видях, че има... Твоят пример. Да, точно такива тренировки веднага ги записах. Сега големия избра да пробва хватките, по-точно айкидо, така че след като една година тренира тейквондо, сега на айкидо. Но пак много е запален и си говорим даже вкъщи на... Килима ми показа някои нови хватки. И как е пълна къща с толкова деца? Разбират ли се? Ами... До момента доста. В нормални границите. Да. Не мога. Значи по-хубаво е да не се разбират. Да, това е детското, което трябва да преживеят. Но съм много чудена как се разбират, защото съм чувала, нали, че от различни семейства с различни интереси идват, но те толкова си паснаха. Много си липсват, когато не са заедно. Преходът стана много плавен, понеже имахме възможности още като приятели да просто да се виждат като по-малки, да се познават. Не беше изведнъж ести тук. Още двама, още, братя. Да, двама. А и също така те много... Това е достава удоволствие, виждам да са батковците. Да. Сега големия, нали, той си е батко по принцип, но сега и малкият вече е батко. Да, да. И вече... И може би е време и малката да бъде как. Не, ще е много трудно, много е ревнива, не знам. Трябва може би да вземе един буст си, не, да ни кара на няма. Да, трябва да си купим по-голямко. Да, по-голямко ще трябва. Кой е по-строгият от вас двамата? Е, Ченгето. Браво, бе! Лошото Ченге. Да, в интерес на истината, аз следя за това правилата, доколко се спазват. Тя обича да се заиграва. Да. Ай, тук малко да се заговорим, ама то време за да се заспива, или пък време за ядене. Заиграват се и... Може би за различните правила, които им е вкъщи, примерно. Да. Примерно аз обаче с PlayStation-а и с децата сме. Ако имаш разрешение, моля те ми, господели, имам го и аз този проблем. Не, нямам разрешение, защото и аз играя тът. А, ти играя, решиш, че няма PlayStation и това е разрешението. Имаме, от една година имаме PlayStation, беше само за нас. Да, обаче си имам и аргументирано време. През седмицата се играе по 20 минути, събота и неделя по 40. И това децата знаят, че не се нарушава, не се променя по никакви причини, освен, нали, ако не са направили някакво екстра усилие, което или да... екстра бела, да се махне да, изцяло. Да, екстра белата маха. Но, наистина, ограничили сме играта, защото оценяваме, че просто ниче някак да стане. Така е, абсолютно. И аз ще го пробвам с по 20 минути на ден. Ами, така, за преседница. За сега работи, което е супер. Стани, ти си компютърен специалист, съвсем различна област от тази, която е Ивало. Намирате ли баланса между двете професии? Ами да, защото аз имам някакви артистични заложби, но още не знам какви са. Тепърва ги откривам, но с него ми е по-лесно да ги споделям и да ги реализирам по някакъв начин. Да, преди си бях, си бях концентрирала в компютрите, но не е моето. И езиците, нали? Като обсъждаме неща, много се включва, много иска да участва. И, в твои проекти? Да. Ами проекти в те стават общи в един момент, да. И това се радвам, че се отпуска и някакси като че ли не си е намерил още голямото призвание. И аз ако не се лъжа, знам, че обичаш фотографията. Обичам, но да помагам. Не мога да кажа, че имам дарбата да правя фотографии или да обработвам фотографии. Може би повече като асистент, организатор. И като човек, който дава идеи. И да, за идеите, концепциите. Примерно да. Само е дело и ми е много лесно да ми се даде цвят, фон и да измисля какво би било подходящо. Но да ги реализирам не бих казала толкова, да. А трудно ли е да бъдеш съпруга на актьор? Справяш ли се с моменти, в които той прекалено много има ангажименти, снимки, пътувания, отсъства?
Ами, ние успяхме да преживеем един такъв период с снимането на този новия сериал, който сега върви. И не беше много лесно, защото той си има неговите репетиции, неговите моменти, в които да бъде, да репетира или да просто да си е сам с неговия герой. Но мисля, че успяваме да се разберем в това. Някакси... А ревнива ли си в това отношение? Е, ще излъжа, ако кажа, че не съм. Но някакси, умерено. Има едни граници, които според мен са нормалните граници. Като обичаш някой и имаш така чувството, че си с него. Все пак важно и той как се държи към теб, какво отношение има и тогава компенсира, нали? Той ми е показал, че мога да имам доверие. И за да, че всичко остава на снимачната площадка или на театралната сцена. А добре, обратното, ти ревнуваш ли я? Ами, я ревнувам. Кога, като ходи на работа? Той си беше... Вкъщи си работи, така че... прикрил... Не. Има моменти, където се изявявам ясно, така то е в тези здравословни граници. Полезните моменти за ревност. Но имам пълното убеждение, че тя е вярна. Какво обичате да правите най-много заедно? Да, кажи. Аз да кажа. Да. Издай. Когато сме с децата е различно, това го казахме, спортуваме заедно, но като имаме нашите моменти само двамата, много обичаме, значи първото нещо, което сещаме е да идем на театър, да видим някой колега. Да. Това било винаги от година-две вече, дори и в COVID-ситуацията. А това по-скоро твоя нужда ли или тя като твоя съпруга иска да се докосне до материята, в която си ти, защото ти де-факто това правиш целодневно, цял живот. Нали? Надали през почивния ден, докато ако усетиш нейното желание, нейният хъс да се докосне до твоята работа, може би по-различен начин го възприемаш. Аз много обичам да гледам театър и представление с други колеги, защото ме вдъхновява. Обаче имаше в един момент... Тя самата започна да каза, айде да ходим на това представление, на друго представление. И когато и двамата сме някакси въвлечени в това да си търсим времето за театър, е много приятно, защото вече имаме и това да... жаждата да обсъдим след това какво ни е донесло, какво ни е казал режисьора, кой актьор, какво и така. А имало ли случаи, в които сте излязли от дадена постановка и на теб толкова нещо ти е харесало като начин на игра или поведение на даден твой колега, че да го вземеш така, както се казва, да го откраднеш, все пак се краде някаква... Дали поведение, жест, реплика, дори начин на игра? Имало, да. Определено. И се радвам, че ето, приемам Владо Пенев, се сещам на... Аз още като студент много го харесах като актьор. Ходил съм на него и постановки по няколко пъти, само него да го гледам. И когато трябваше да снимаме под прикритие, беше като някаква сбъдната мечта, защото толкова съм ми бил като пример за актьорско поведение, за работа над ролята. И има... Сега след време имаше една постановка, в която играх и така, бях взел неща точно от него. Страхотно. А къде е? Да кажеш, за нашите зрители могат да те гледат? Сега играеме представлението Пеперуди в Нов театър НДК. Едно представление, което е много емоционално. Едно даже завръщане на театралната сцена на Криси Белчева. Едно представление, което може много да изненада публиката и ще се радвам, ако заповядат на 7 декември в Нов театър НДК. Друго представление, което играем пак на същото място е Времето е в нас и ние сме във времето, което е посветено на Апостола. И е много, как да кажа, специално, понеже малко представления се правят за Левски и се радвам, че Бойко Илиев е така смел да го постави в театър. Къде ще бъдете на коледните празници? Как ще ги прекарате? Така това обсъждахме преди да дойде. Това не беше тема, нали, още така се чуваме. Защото и децата си имат и други къщи, в които ходят, нали, трябва да ги съчетаем. Да. Ние сме малко с графици. Как искаме да си направим нашата ваканция и така че още не сме го решили. Пожелавам ви да измислите най-правилното решение и за тях, и за вас.
Последен финален въпрос към вас. Ако любовта ви е филм, какво заглавие бихте изложили? Нещо приключенско е, защото винаги завършва добре. Дали? Да, заедно към залеза, примерно. Да. Страхотни сте. Пожелавам ви да сте винаги така усмихнати, чаровни, единни и да преодолявате всичко, през което преминавате заедно, защото винаги така е по-лесно. Благодаря. Много ви благодаря, че бяхте мои гости и ви желая светли празници. Благодаря. Най-вече. Така завършват неделни нюанси. Днес не пропускайте да ни гледате и другата неделя по същото време. Аз съм Симона и ви пожелавам приятни минути с програмата на БНТ 2. Yeah, we were talking, oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happened to find. With a smile that exploded across your face and then mine. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle?